Обръщам се към полицията, която охранява тази свещена сграда, осквернена от присъствието на новата тройна коалиция БКП, БСП, ДПС, Движението Уж за права и свободи и на един изменник на националната кауза Волен Сидеров. И пуснете този народ да се приближи до тази свещена сграда, чието стъпала са окъпани в кръвта на нашите национал-революционери, които преди 100 години извоюваха с кръвта си свободата на България. Господа полицаи, тук са вашите деца, тук са вашите бащи, тук са вашите майки. Помнете го, те се отнасят с любов към вас и не искат да повторят 97 година, когато влезнахте в единоборство с тяхното множество, което потроши вратите на този парламент. Нашият мирен протест е насочен не срещу вас, а срещу тези, които подмениха вота на сюзерена. Вотът на сюзерена е българският народ. Вотът на сюзерена и сте вие като част от този народ. Което излиза от синодалната палата е лъжа. Това, което вие казах деня, в който казаха, че е починал Матвей Митрополит Кирил. Казах, че е починал с чужда намеса.